Песента се нарича «Отново е 15-ти» и ще огласи всички класни стаи в първи учебен ден тази година. Музиката е на Хайгашот Агасян, текстът е на русенската учителка Анета Мутафова, аранжиментът на Светослав Лобошки. Изпълнител е 9-годишния Кристиян Цонев от училището по европейски езици Свети Константин Кирил Философ в Русе. Огласа с бодра песен сутринта. Едно прекрасно лято отива си, а ние изпращаме го с мъничко тъга. Градинът светна сякаш превърнал се едва... Криси е солист в детска вокална група Слънце на Общинския детски център за култура и изкуство. Заслужил носител е на няколко призови места от международни музикални надпревари. Любимият му учебен предмет в училище е математика. През свободното си време свири на пиано, плува, но най-много от всичко обича да пее. Вълнувам се много, защото Хайгашот Агасян точно мен избра да изпълня тази песен. И искам да пожелая на моите приятели все така да бъдат добри и да се забавляват. Идеята на авторите е всички училища в България да получат диск с песента «Отново е 15-ти», която да озвучи класните стаи на малки и големи. Инициативата се осъществява с подкрепата на Министерството на образованието и науката.